Слез. Чакай, тази сега ще направите. Ела сами да видиш. Сиди. Хайде. Ели. Чакай. Да, спадне нещо. Видиш ли фонтаните? Красиви ли са? Красиви ли са? Ами да, долу като не, там ще там се сезе и се гледа, да знам кой. То отгоре е по-хубаво, Ванко, защото ги виждаш от високо. И лашка ти видна, бе. Аз не виждам. Иди да знам как там, какво има стресах, се хукна къд... Ами след, ти мислиш, че тук... Само и не, Иванко, не е там. Е, как?